Готова съм, уверена, имам важна среща след обед. Но вътре в мен едно малко притеснение не ме пуска. Дали отново ще се появи онази миризма? Тя не идва веднага, появява се след обед, въпреки душа, въпреки хубавата козметика. Не е точно пот, не е точно мръсно, но е там. И се чудя, усеща ли се в залата, в асансьора, в разговора. Пръсках се пак, сменях парфюм, сменях ролон, дори дрехи. Резултат – ароматите се смесваха и ставаше по-зле. После попаднах на нещо, за което никой не говори. Но не ал. Молекула, която тялото започва да отделя след 35. Не от пот, не от хигиена, а естествено и упорито. Нона е създаден точно за това. Не маскира, не ароматизира. Просто неутрализира онова, което останалите продукти не докосват. Първо си помислих още един натурален дезодорант, но още след първата седмица дрехите ми започнаха да миришат на чисто, парфюмът се усещаше, а аз вече бях много по-спокойна. Представи си да си във форма и да се чувстваш така. Не да се чудиш, а просто да знаеш. Нона ти го дава. Тиха увереност. Сега в срещи не мисля за това какво усещат другите. Мисля какво казвам аз. И това е сила, която не може да се подправи. Но неал не изчезва. С възрастта се засилва. Ако не направиш нещо, започва да остава по дрехите, по възглавниците, по самочувствието. Парфюмът не помага, дори пречи. Нона е с 40% отстъпка в момента и има 60 дни гаранция. Не си мръсна, не си сбъркала, просто си се променила. Нона е грижа за това, което не се вижда, а се усеща.